Почваме клип. Здравейте хора, с H59 и тук с мен CS Малката ще ви кажем, че повече няма сняма в тази поредица поради две причини. Веднъж ни гритваха къщата, ей там. Помните ли къщата ни? Ами, аз искам да им разкажа, защото трябва да спра да се клива, защото ще остана без лаптоп. Седим си в мината. Ако знаете колко много емералди имахме, колко лапис лазури, редстоун, прибирам и изведнъж навсякъде почва да се копае, да се строи. Ние се чудим какво става. Сигурно е някакъв бък, обаче Саш 599, нашият герой тук, видя един човек, който беше нарочен без шлем, за да му видим грозното лице. Той го видя, оплашихме се, върнахме се в къщата да оставим нещата, мислехме си, че той няма ни намери. Но познайте, той беше в къщата ни и ни беше разрушил целият първи етаж. И след това Саш 599 си помисли, че аз съм го направил за шега. Обаче се оплашихме, почна да се руши навсякъде, да се строят нови неща. Табелки нямаше, леглата, повечето животни бяха умрели. Почнахме да взимаме всичко най-важно и изведнъж един човек, неугаден човек, от който още си удря мишката, Годзила някакво момиче Годзила. И тя ни уби два пъти с някакъв глупав меч, който от втория път ни убиваше, а ние бяхме с Warrior брони. И така тя ни превзе къщата. После се махна разрушено, душа беше разрушен, конете ги нямаше, така нататък. Рейдж квитнахме. Добре, че има ендър честове. Бяхме отишли при един приятели къщата им и затова успяхме да оживеем поне. Един стак, аз останах с един стак диаманти и в момента събирам храна. Ами това, ако ще цялата история, мислим да правим нова поредица и ако още веднъж не грейтват с къщата, вече се махаме от този сервер да играем. Да, просто извинете хора, но на вас ще ви е хубаво ли да имате около един стак ключове за волтване и да ви убият? Хубаво ли ще ви е да ви гриват къщата два пъти с диамантите и после да ви върнат само 5-6 диаманта и гладиатор неща, да ви убият няколко пъти и да не ви върнат айтемите? И извинете, ако някой не грифне къщата или не убие и си изгубим нещата, просто почваме поредица в друг сервер. Така е, общо взето. Това беше за клипа. Това е тъжният край на тази поредица. Да, тази поредица се казваше Survival с геймплей Survival с CS мангата, може и да не го е писал, може и да не го е било написано, но така се казваше. Новата поредицата ще бъде Намикаш се казва. Емералд. Има такова име вече. Диамант, защото имахме доста диаманти. Майнкрафт, Коулкрафт. Не, диаманти да се казва, защото имахме толкова много диаманти, а ги пропиляхме. Охо, имахме 3 реда с такове. Ами ти какво си мислиш? Minecraft Diamond Survival. Това, ако взето виждате, че сега някои от нещата са ми гладиатор, това ми е гладиатор, тук е нинджа, тук вип, лопата и нямам даже и братва. Аз имах толкова много вип неща. У вас па вип неща, нинджа. Ами това беше за поредицата, също и за клипа. Това е последният клип от поредицата. Ще почнем нова поредица на име Minecraft Diamond Survival. И това. Ами това е за последният клип от поредицата.
Дано да ви е харесал. Аз бях Сашко Педедец. Тук има, с мен беше CS Манката. И до скоро!